Sony току-що ни представиха последния firmware апдейт на FX6, който е версия 6 и разполага с ето това чудовище. Това тук е Big 6 менюто. Уникално. Преди да преминем към самото видео, трябва да ви спомена, че не съм напълно сигурен дали този апдейт е абсолютно безопасен. Какво имам предвид? Преди време Sony пуснаха апдейт за A7 IV, който, така да се изразим, не беше много добър и уби няколко A7 IV, както стана ясно. Затова те след това пуснаха нов апдейт, който ги съживи, така да кажем. Така че теглите апдейта на собствен риск. При мен, тъй като вече го ползвам от няколко часа, няма никакви проблеми, бъгове и неща, така че съм доволен, прав Sony. И нека сега да си поговорим за всички новости, които имаме в този апдейт. Sony преди броени часове ни представиха версия 6 firmware апдейта на FX6, който включва неща, които до сега ги е имало само в високия клас камери, като Venice и Burano, но вече и в FX6. И в FX33 от доста време. Какво представлява това Big 6 меню? Ами много просто. Това е меню, в което виждате следните неща. FPS, ISO, Shutter, ND, LUT, White Balance, Duration, Battery Life, Resolution, Codec, F или T стойност, както и Clip Name. Само за сравнение, сега ще взема една от FX30-ските ми и ще ви покажа какво има тя. Това е FX30. Така, включваме я. И когато натиснем бутон номер 4, се появява същото меню. Защо това беше толкова дългоочакван апдейт от мен и много Sony юзери, които ползваха FX6 през цялото това време? Защо Sony продължават да апдейтват камера, която е на толкова много време? Ще започна отново с най-стандартните неща, които Sony казват. Автофокуса, лайфтайма на камерата, в смисъл battery лайфтайма на камерата е подобрен, автофокусът е подобрен. Имаме ново меню. В смисъл, хора, това е мега брутално. Когато имате инфодисплей, примерно както в момента има на Ninja-та, вие виждате абсолютно всички статистики в малки боксчета, мега добре подредени, според мен, вече в момента, и мега много се кефя на новото меню. Когато обаче пак се опитваме да използваме Viewfinder на FX6, в смисъл нейния собствен екран, имаме нова опция, Big 6 менюто, която представих в началото, която е мега полезна, мега удобна, знаеш всичко как ти е настроено и си готов да снимаш. Но те също са направили нещо друго. Преподредиха начина, по който им изглежда екрана, като свиха самото изображение и отстрани поставиха всичките настройки, което за мен е уникално. И благодаря, че го направиха. Също, ако искате да си виждате само изображението, натискате дисплей бутона и ви показва чисто изображение, без никаква информация и настройки. Топ. Друго нещо, което са добавили е Crop Selection, който аз лично не съм ползвал. Не знам за хората, които го ползват. Предполагам е полезно в някакви ситуации, просто на мен не ми се е налагало да го ползвам. Така че, да. LUT On-Off менюто, което сега дали е нещо ново или не, малко е спорно, но да, тук отново при апдейта е показано като нещо ново, така че да. Също са подобрили и Wi-Fi connection на камерата, да е по-стабилен, така поне казват. Не съм го тествал още. Също са добавили support за тяхното приложение Monitoring Control, включващо Frame Rate Settings, SNQ, Low Resolution Mode, като цяло това. Също са подобрили и качеството на използването на лутове в камерата, което би трябвало да е по-акуратно. И стигаме до последния апдейт, който е External B-Roll за Blackmagic. Нещо, което всички знаехме, че ще го има, очаквахме го да го вкарат, така че имаме го. Според вас, заслужава ли си този апдейт и бихте ли си апдейтнали камерата още в момента или по-скоро бихте изчекали някой друг апдейт, където реално да добавят някакви по-вау неща? Можете да ми напишете по един коментар и ще се видим пак следващия път.